Статистиката е наука за събиране, обработка и анализ на данни с цел решаването на някакви проблеми в науката и практиката. Тя се прилага много широко и в обществените науки, в икономиката, даже в обикновения живот. И ние сме свидетели на една лавина от числа. Пресата, медиите ни заливат с данни, с факти, с числа и много често ние не можем да се ориентираме. Какъв е смисъла, защо, колко, кое е по-добро, кое е по-лошо. Статистиката ни помага да решим и този въпрос. Статистиката има приложение и както на микрониво, отнасящо до всеки от нас, така и на макрониво. Статистически данни се събират за цялата държава. На базата на статистически данни се пресмятат брутния вътрешен продукт, пресмятат се други макроекономически параметри, които дават реална представа за състоянието на една икономика. Това прави статистиката просто неотменима. Не само сама за себе си, но и за по-нататъчното навлизане в икономиката. Статистиката е началният курс, без който не може да се разбира по-нататък иконометрията или икономическата статистика. А и не само тези предмети, има и още други предмети, като например изследването на пазара, маркетинг ресърч. Първата част на статистиката е теория на вероятности, защото съвременната статистика не може да бъде изложена смислено без теория на вероятностите. Но теория на вероятностите играе особена роля и за самата икономика, и за живота, защото вие сами разбирате, света, в който живеем, е случайен. Ние случайно се появяваме на този свят, изчезваме случайно и целият ни живот е низ от случайности. Теория на вероятностите е математическа теория, която формализира случайността, за да я изследва. Тя е свързана с едно такова важно понятие като риск. В икономиката вземането на определено решение е свързано с риск. И ние не можем да вземем адекватно решение или смислено решение, ако не можем да преценим риска. Именно такива понятия се разглеждат и в теория на вероятностите. Например, в банките е много важно да се пресмята риск. Не може една банка да си позволи да тръгне към някакви важни решения, без да се прецени риск, защото просто тя ще фалира. Ние следим развитието на нашите кадри и проблемите, които те срещат при тяхната реализация. Честно казано, студентите, когато започнат да изучават статистика, те не осъзнават необходимостта. Защото статистиката има много математика. Математиката отблъсква една част от студентите. След това студентите разбират, когато завършат и отидат да работят, че това, което ние сме им предлагали, не е било напразно.